Хранителните пакети са събрани със съдействието на шуменски обществен посредник Иван Капралов и доброволците на националната кампания Велик ден за всеки, дари празник на баба и дядо. Хранителните продукти във всеки пакет са на стойност около 20 лева и бяха събрани по време на акцията Купи и сподели в голяма шуменска верига магазини. Тази година Шумен и партньорството ни с господин Юрий Трънчев ни направи възможно да разширим географията на кампанията и да включим колкото се може повече хора в градове, не само в Шумен, Търговище, Варна и Дулово. За раздаването на хранителните пакети в Шумен бе и омбудсмана на България Майя Манолова, под чийто патронаж е националната кампания Велик ден за всеки. Всички тези пакети, или поне по-голямата част от тях, са дарения от граждани, които са пазарували за себе си и са купили няколко пакета с храна и за трапезата на пенсионер. И така смятам, че кампанията събужда доброто у българина, което в навечерието на светлия християнски празник е най-важното. Храните бяха раздавани пред православния храм Свети Три Светители, пред мюсулманския храм Тумбул Джамия и в пенсионерски клуб номер 15. Ами вижте, аз е едно някакъв подарък. Благородна, да. Добра за пенсионерите, положа, ще получат помощ. Може и малка. Все пак но... е нещо. Да. Да, похвална е инициативата, много сме доволни. До сега кампанията Велик ден за всеки е събрала близо 350 000 лева. Средствата ще бъдат обърнати в ваучери, всеки на стойност по 20 лева, с които пенсионерите, определени по списъци на НОИ, ще могат да пазаруват в 5000 магазина в цялата страна.